Учих си урока, спокойно. Ще дойде, когато почне. Но тогава, искам да ви питам в коментарите, като писам от първия клип точно след този. Искам да ви питам с кой герой да игра от тези. Миналата игра играх с този. И да, не мисля да играя малко с него, но това моя кара не знам дали въобще ще мога да направя нещо. Няма да го кажа. Но да пробваме. Остон Кип. Том не стоя. Да, може би и друг гост тук си, но аз не мога да игра с него, тъй че. Виктор. Той е слабчето. Никакъв Виктор, нямам Виктор. На това мак на жълти пак съм добър стоя, ма не чак толкова. Като цяло това е фланг мапа за Андроксус. Да го взе. Лош човек. Взимаш неща. Аре, всички ли игра с мен в тази държава, бе? По-касови трябва да убиваме. Добре. Аз ще убиваме Каси и двете хора и да дошли в убиване на Каси. И още нищо. Да. Имам вода и ще я пия. Да. Абе, това е... това ме е слабо и аз ще трепам. И да. На това имам две легендарни начини. Журто... Да, предполено... Изключно. Също така... Искам да ви питам много нещо в коментарите. За ако сте да играете с някакъв друг герой и някакви други, ако се да направя все едно като туториал как се играе с някой герой. Че аз знам те, но примерно с този знам. И с Маколата. Но да. И за другите като цяло знам стратегиите, но просто не мога ги прилагам. И някакви... Защото... Ако беги отива да се къпе и после ще дойде да играе с мен. Така че може би ще направим един епизод заедно, като играме нов на скина си. Най-вероятно, защото той обикновено иска да играем скина си. Скоро аз искам да играем двамата, па той играе само скина си. Но пък ще е забавно като цяло. Стой, идиот. Идиот как го мраза. Така. Максипен. Аз му казах съм махам, а той не щеше. Още един даблкил, още в първата. И дори не убивах нещата, които трябваше да убивам, между другото. Да, между другото тук трябва да сте много яростни с мен. Поне това, което аз съм научил, вие трябва да сте откачено яростни. О, и аз като дойде, бе. Маля, хора, сега ще стане яко. Сега ще става яко. Тъпото, че се играя. Маля, хора, сега почваме играта. И може би ще качим няколко клипа заедно. Не, бе. Тако ме, бе. В тая има... Тая игра е тъпата легендарка. Дето много нерви, обаче аз не мога да игра. Преди аз мисля, че съм... Елиминейтнах двама. Не, умрех! 8-1, не знам ли това добре. Да, ясно, ще сме звени. Изчакайте само да му кажа, че е така. Да, нищо не е станало лошо. Да. Я като дойде и пък сме с него. Но, много яко нещо ще падне. Аре да ги гуднайтнем. И се надявам, just се надявам. Типа си много глупава да ме. Стига, бе! Това е качено, че кюто е прекалено. След друг, в смисъл срещу друго мебе съм почти безсилен като цяло. Ами, защото има кю. И това е дразнещото. Ще може да се хилтва. Се хилтвате при положение, че всеки динамич е важен. Може би ме разбирате. Аз минах през най-тъпото място, защото в момента не внимавам в играта. Аре, веднъж да те убия. Не го убих. Ами да. Когато сте по-добри като убиващи... Когато сте по-добри динамичър, отколкото фланкове.
Но играйте само с фанкове. Да. Така. Сега ще си минем от място, където трябва да си минем. И ще бъдем с ком, защото конете са величествени. Нещо. Ще червени на дупето. О, майко мила! Става ли кия бой на маколите? Кой ще спечели? Дори ако аз му помагам. Стига! Лоши неща. Добре, вижте, бях 8-1 и веднъж почнах да губа. Нещо много се разсеях. И те просто станаха добри и аз просто се разсеях и станах много слаб. И аз съм си слаб така или иначе. Стига бе, то лак ме тразна вече. Ей, друго ме бе. Отиде друго ме бе. И между другото, ако има някой хейтър, който да каже, то също ще е било миф, а знам, че е миф, просто си го наричам ме, защото му кейф по-яко. По-яко ми звучи. Така се минава тук, да знаете. Ей, това между другото е едно от най-полезните неща, защото ако убиете нещо и ви дава някакво нещо. Но да, когато си използвате лимита за почти нищо. Като цяло всичките са така. Нашия съпортър е Пип. Обяснява това как толкова бързо ми даде кръв. Да убийте го! Стига бе! Ох, те тук сме много слаби между, защото те са там. Ох, тази стъпя скин. И трябва да убия. Голстикс. Нека си избягваме и го видим пак, да си ги настреляме някакъв. Стига бе, ще да убия. Тук какво е най-добре кълтарайс? Между другото, не знам, че ще има времето да един епизод, но да, може би виждате разликата. И между другото това е много тъпо, че не виждам в момента много добре, защото буквално е на малък екран. Но скоро, когато разбера как да снимам full екран, когато намеря някаква по-хубава снимаща програма, която да снимам на full екран, ще снима на full екран и ще мога да прави стрим. Всъщност аз сега мога да правя стрим, като замислям, но просто не бъдат чак толкова яки. Защото цяло няма да стане. Просто го виждам как ще стане, ама тъпото е, че да го направя. И да... Ох, чакайте сега там, забелязвам много лесно. Къти Белзак. Айде, убийте го. City of Exile! Какво? Кати хакската конвенция, бе. Да видим какво направила са така. Хей, той тази просто стреля. Аз дори не мога така. Защото добавиха нещо много тъпо в играта и то е auto-buying, което е много. Като е цяло умно. Аре бе, лексовица. Take charge! Айде да направим малко демидж. Когато направят time to take charge, всички бягат. Обаче това е много малумно. Не. Няма да чаленджвам, да не те чаленджвах, да като ми направи сега. Гледайте. Good night nut. Хипнотизиран. Пошторя. Пошторя просто, човек. Пошторя. Той е човек иска сега, ама не може сега. Не мога да му обясня, че не може сега. Аре, бе, къде отиде това мае, бе? Пъргава от мен, бе. Аре, бе! Ти смотано ли си, бе? Аре, по-бързо. Умри вече. Така.
Хагската конвенция, бе. Чакайте, че сега и снимам клип и не мога нищо да направя в момента. Това е тъпото. Тъй като стане след и става. През защото дойдох точно в тях, аз вече се чудя. Напоследък много неща са ми много бледи, така да го кажем. Ето няма вече за кога са ние добием. Ние автоматично вече добихме. Така. И направих съденето от Delivery. Това го отнете не го хвана. Хагска конвенция отново. И да. Да, кой ще топлея. И да, това беше такова, но просто станах някакво ми. Какво ще кажа. И да, това ще бъде този епизод скоро, надявам се да ви харесва, така лайк и subscribe и довиждане.